Тя ми го взе. Как да си го върна? Ние ще попитаме картите как да се върнете вашия любим, след като той вече ви е напуснал и знаете със сигурност, че живее с друга жена. Нека да питаме картите. Тя ми го взе. Как да си го върна? Тя ми го взе. Как да си го върна? Нека набързо да видим само коя е тя. Това е една жена, която в момента е влюбена. Жена, която е действала бавно и методично, успяла да завърти колелото в нейна полза и да отмъкне вашия човек, вашия любовен интерес. Точно както паш пентакли, действат много бавно, но много сигурно, лека по лека. Тя е извървяла един дълъг път, за да стигне до тук. Имала е карта, която е действала, имала е предварителен план, как от тази кола по предварителния план да влезе в къщата във вашия дом. Много е вероятно тук да става въпрос за вие да сте официалната жена. Тя успяла да завърти. Виждате ли колко самодоволно завърта колелото? Успяла е да завърти това колело в нейна полза. То работи в нейна полза в момента. Имало е промяна. Тя е положила големи усилия да завърти това колело. Може би е влюбена във вашия любовен интерес. Нека да видим още. Да, защото вижте тези котенца как имат тук. Не знам дали се вижда, с опашките си правят сърце. Знаете, това е картата на влюбеният, но също така е, че е в някакъв избор. Но в случая тя е положила доста усилия, за да ви го отмъкне. Нека да видим още с една-две карти. Да, тя е била на кръстопът, може да е била между двама мъже да е избирала. Нали, няма как да знаем. Казвам, че тя е била пред някакъв избор, дали да ви, може да е била, дали да ви раздели, дали да не ви раздели. Чува се какво да прави, но смятам, че в крайна сметка с помощта на нейни приятелки, с помощта на хора близки до нея, тя е успяла да завърти колелото на съдбата и да обърне всичко в нейна полза и вашия човек да избере нея. Нека все пак да попитаме картите как да си го върнете. Тя ви го е отнела, взела ви го е. Как да си го върнете? Първо ще попитам само набързо кой е той. Нека да видим кой е той. Това е един манипулатор, той знае как да омагьосва жените също. Това е един мъж, който обича да бъде харесван. Това е един мъж, който се чувства в момента в мир със себе си, харесва му положението, в което се намира, смята, че живота му се е подредил много добре. Знае как да впечатли една жена, човек, който също е човек на действията. Той много обича да бъде оценяван, много обича да бъде в центъра на внимание, много обича, когато дава нещо, отсреща да получи от съответната благодарност. Той е един човек на пентаклите, може би е заможен, може би това е привлякло тази жена към него, той може да е предложил една стабилност за нея. Той също така обаче е в някакъв период на избор, има някакъв път пред него, който той не знае дали да поеме или не. Виждате ли как гледа в далечината? Той мисли за миналото. Той мисли за вас. Ето, миналото излезе. Картата на миналото. Този човек смятам, че макар и привидно да показва колко добре се чувства със себе си, в какъв мир е, в каква хармония, колко е харесван, колко е щедър, как всичко е под негов контрол, той мисли за вас и за вашето минало. Ето, виждате ли? Двойка на жезлите гледа към миналото този човек. Нека да видим има ли шанс да си го върнете. Как да си го върнете? Само ще попитам каква е ситуацията в момента между вас. Каква е ситуацията между вас в момента? Вие сте кралица жезли. Вие сте кралица пентакли. Вие сте най-вероятно лъчезарна жена.
Най-вероятно може да е това да сте вие двете, да е в някакъв избор. Той смятам, че ви чувства скъпоценна за него, той не иска да ви пусне все още. Дори да не сте заедно, дори да сте разделени, той не спира да мисли за вас и смятам, че няма да ви пусне тук така. Той ще действа бавно, методично, по някакъв начин ще научава информация, но той не иска да се раздели в главата и изобщо в мислите си все още с него. Тук излязаха две кралици. Може би сте вие двете. Може би се двуми коя от двете да избере. Едната е огнена, може би вие сте огнената, тя е така по-земната, но вие сте една слънчева жена. Той ви вижда като слънце, той ви вижда като жена, която умее да се забавлява, той ви вижда като радостна, успешна жена, която винаги намира доброто във всяка една ситуация. Нека да видим как да се го върнете. Тя ви го отне, тя ви го взе. Как сега вие да се го върнете? Ето миналото ви задам. Тройка на жезли ще има някакво движение, трябва може би... Силата е във вас. Вие сте тази... Така, тук има... Какво виждам? Вие сте в един период на почивка, в един период на изчакване, най-вероятно вие го чакате. Вижда се два туза. Тук със сигурност ще има едно ново начало за вас, защото вие много го привличате. Вие сте огнена жена, вие сте жена, която знае как да поднесе щастие на този мъж. Тук с чашата, пълната чаша, която прелива от емоции. Вие сте най-вероятно много емоционална жена, както се видя и по слънцето, усмихната, лъчезарна, емоционална. Жена, която обича, жена, която е създадена да бъде двойка, да бъде част от двойка. Жена, която обича животните, природата, може би обичате да се разхождате сред природата, но също така сте една огнена жена, една независима жена. Знаете своята цена, може би знаете как да се грижите сама за себе си. Вие притежавате силата. Силата да оправите тези отношения. Силата е във вас. Вие сте тази, която е в по-силна позиция от двете жени. По звездата виждаме вярата, надеждата във вас, но смятам, че той ще се завърне. Ето виждате ли рицар на чашите, че той ще се завърне с тази чаша, която знае, че вие сте му приготвили, че вие ще му поднесете, искате той да я поднесе на вас и той идва към вас. Това е вашата вяра, че той ще дойде, защото той наистина не може да спре да мисли за миналото. И смятам, че ще дойде и този период на изчакване и на пауза ще приключи, защото по тройка жезли се вижда едно действие, едно движение във ваша посока. Смятам, че той ще действа, не вие. Смятам, че тук отговор е не действай, как да се го върнеш, няма смисъл да действаш, по-скоро изчакай той да действа към теб, защото той не може да сдържа тези емоции. Виждате ли, те почват да приливат и скоро няма да издържи и ще тръгне към вас. Нека да видим още една-две карти. Как да се го върнете. Ще има разговори, ще има трети асак, трети начало. Туз на чаши, туз на жезли, туз на мечове. Това може да стане до 3 седмици или до 3 месеца. Вие ще имате някакво развитие във вашите отношения, положително развитие. Още една карта. Много мисли, ще има да изяснявате много неща около вас. Да. И в крайна сметка ще стигнете до решение, че вие трябва да се съберете и отново да бъдете семейство, да създадете такова, ако нямате, и да си отгледате деца. Смятам, че няма нужда вие да правите опити да си го върнете. Смятам, че този мъж сам ще дойде при вас. Ще ви стегля един късмет от духовните карти. И той гласи:
да установите граница, разумна граница, т.е. вие не трябва да позволявате на този човек да ви манипулира и от тук нататък да поставите граници и да знаете своята цена.